Ето нов коментар за GoFind 11. Човека пита на каква цена е GoFind 11. 139 евро. Много добър апарат за търсене на монети, на бижута по плажа, на някакви изгубени вещи в гората, в треволяка, навсякъде. Сега за скалисти терени малко ще се помъчи, но пък за двор, градина, поле, нива, плаж става идеална работа върши. И е много удобен, много компактен, много лесен за работа. Бутон за звук, за чувствителност и два режима има. Или да хваща всички метали, или да хваща само цветни метали. Обаче имайте предвид, ако го включи да хваща само цветни метали, той няма да хваща само злато и сребро. Голяма грешка. Той ще хваща всички цветни метали. Това е и алуминий, и бакър, и всички други, стомана също. Тоест апарата, ако и хваща телената ограда, това не означава, че той е бъгнат, той просто се хваща проводим цветен метал. Това е стомана и алуминий, сплав. Цената на GoFind 11 е точно 139 евро.